Today is February 29th, and I'm home with Christopher. I wanted to take the opportunity to wish a happy birthday on behalf of Christopher to my dad, Boggy. И заради това, сега мама ще пее с Кристофър някоя песничка. Кажи: здрасти, дядо! Кажи: здрасти, дядо! Честит имен ден! Кажи: дядо! Честит рожден ден! Кажи: дядо! Много те целувам! Кажи: дядо, много те целувам! Кристофър е на малко повече от 4 месеца и той много обича да го гука и да ни гука от време на време. Кажи: дядо! Кажи: дядо! Па! Чики. Кажи: чики. И както може да се види, той е почти извън люлката с крачетата си. Да. Кажи: дядо! Кога ще видя пак, дядо? И така, сега ви пожелаваме много прегръдки и много целувки. И Кристофър прави същото. Съм уверена, че по-късно и неговия по-голям батко Александър ще се съгласи да направим кратко филмче. И естествено, ние никога няма да забравиме, никога няма да забравиме баба Веси и войчо Боби. Им казваме на тях: здрасти! Здрасти! Кажи: здрасти! И сега кажи: чао!